На 28 октомври, късно вечерта, се случва небесното явление лунно затъмнение по време на пълнолунието в Телец. Тези феномени попадат в 15-тия лунен ден, който се смята за сатанински, а по 9-лъчевата звезда е посветен на раненият лечител Херон. Но също така 15 е числото на Богородица. Покровител на 15-ти лунен ден е Георги Победоносец. Ето някои препоръки и съвети, които е добре да спазвате в този ден. Въпреки факта, че ще бъде трудно да контролирате емоциите си, все пак трябва да включите максимално осъзнаване, да обмислите всяка своя стъпка, да се настроите към сдържаност и да не позволявате на емоциите и страстите да пламват. Минимизирайте дейностите през тези дни и ги прекарайте в тишина и спокойствие. Важно е да се обградите с приятели, позитивни хора, да избягвате негативната енергия, за да поддържате хармония и душевен баланс. По-добре е да не ругаете по това време. Препоръчително е в този ден напълно да се изключите от външния информационен фон, за да не реагирате негативно на възникващите новини. В този ден е полезно да сте в уединение. Включете се в медитативни практики и духовни техники. Почистете себе си, изчистете пространството на дома си, колкото е възможно повече от ненужния боклук, от всички онези неща, с които не сте взаимодействали дълго време. Също така почистете компютрите и телефоните си от ненужната информация, от ненужни контакти. Изтрийте файлове, които не сте отваряли или използвали дълго време. Препоръчва се да извършите малък, лесен, но ефективен ритуал на хартиената магия. Вземете празен лист хартия и напишете през деня всичко, от което бихте искали да се отървете с помощта на енергията на това лунно затъмнение. Но след това е важно да изгорите този лист хартия преди пика на затъмнението, визуализирайки как вашите проблеми, остарели програми и трудни обстоятелства ще изчезнат завинаги. После пепелта се изхвърля в канализацията. За да почистите ефективно вашето пространство, можете да използвате звукова практика – звънене на камбани. По време на пикът на затъмнението или след това можете да запишете своите ясни намерения, свързани с себеразвитие, взаимоотношения, материални цели. Но бъдете възможно най-конкретни относно това, което искате да проявите и да се появи в живота ви. Отделете време за развитие на духовността, практикувайте медитация, потопете се в четене на вдъхновяващи текстове. Ангажирайте се с други духовни практики, които могат да донесат дълбока вътрешна трансформация и да повишат вибрациите на душата ви. Обърнете внимание на грижата за физическото си здраве. Затова следвайте диетата си и отделяйте време за физическа активност. Добре е да имате до себе си ахат. Да го държите близо до тялото или в ръцете си. Действа като антистресов камък, ще ви освободи от тревогите. Балансира и успокоява, ако сте нервни. Защитава аурата. Полезен ще е, когато изразявате намеренията си и желанията си за бъдещето. Енергията на Телеца е много тясно свързана с материалните блага и финансовата стабилност, така че преценявайте материалните си цели след пика на затъмнението. Благоприятно е да съставите финансов план и след това можете да правите всякакви практики и техники на благодарност. Изразете благодарност на Вселената за това, което вече сте постигнали до този момент. Вашата благодарност може да привлече повече изобилие в живота ви. Благодарността е енергия с висока вибрация и отваря много възможности, много врати. Това затъмнение носи силна промяна, трансформация, така че се опитайте психически да бъдете максимално отворени към нови възможности, към нови преживявания. Приемете процеса на растеж,
на еволюцията и в близко бъдеще определено ще видите положителни промени в живота си. На всички честито новолуние!